Здравейте в 11 епизод на София Tonight, малкото шоу за големите хора и събития в града ни. Аз съм Благо, Венци го чаках един месец да направи предаване, но тъй като той не го направи, реши да поема нещата в свои ръце. Днес на гости са ни двама скъпи мои приятели от Тава Record Store, един много сладък малък магазин в центъра на София за плочи. Те в края на месеца ще имат рожден ден и сме ги поканили за да разкажат малко за него. Сядайте, започваме. И така казвам добър вечер на нашите гости, Владо и Теди от Тава. Здравейте, момчета. Здравей. Здрасти. Първи въпрос, който естествено бих ви задал е как започна цялата история с този магазин и как той стана реалност? Аз първо искам да благодаря за поканата, която ни направи. И как започна всичко? Ами, може би от любовта към музиката, любовта към качествения саунд, многото екскурзии в чужбина, които винаги ме водят, ни водят, защото сме били много пъти заедно. Супер. В нека ДДЕ, в винилшопове. И това, което намерихме в тях и това, което те дават на електронната сцена, искахме по някакъв начин да го предадем и в България. И да, трудно ли се създава магазин? Трудно ли беше целият опит, да, който изявяхте? Трудно е на моменти, на моменти е лесно. Моментите, в които е лесно, ни казват, че сме на прав път. Моментите, в които е трудно, пак си казваме, че сме на прав път. Водещо е желанието, да. В смисъл, правиме го с сърце и душа и общо взето, когато нещо се прави с желание, винаги резултатите, според мен, не закъсняват. Какви заглави могат да се намерят във вашия магазин? И може би, кои са плочите, с които най-много сте гордеете, които имате и може би, кои сте продали? В нашия магазин можеш да намериш много типове музика, говоря за електронната музика, от амбиент, deep house, minimal house, електро, breakbeat до техно, говорим вече, дрон техно, по-хард техно стилове. Обръщаме специално внимание на много беги артисти, което за нас е много важно. Стараем се така стило да обхващаме доста, колкото се може повече жанрове. Общо взето ние се смеем, защото всеки път, като правим зареждане, казваме сега вече това е най-якото зареждане, което сме правили и следващия път пак е това е най-якото. И то е един такъв процес, който... Най-доброто ви да. Колкото повече дълбаеш, нали, ровиш, търсиш музика, толкова повече нови неща се появяват, които лейбъли, артисти, които не си познавал. И от тях излизат още и още и още, така че да, всяко следващо зареждане е най-доброто, така го усещаме ние. Супер, това е много яко. Разкажете ни нещо за вашите ивенти, които правите, тъй като доколкото съм следил и доколкото съм бил, вие така доста често правите събития в сряда. Разкажете ни за Тиха сряда, една много интересна идея, която наистина звучи малко странно, но по отзивите, които съм чул, доста хора им е допаднала. Да, то си е наша авторска идея, всъщност на един от така по-новите членове на нашия екип. Ману, thank you. Така че идеята е следната. Той е нещо много просто, в същото време донася така доста интересни емоции. Концепцията е час и половина пълно мълчание, в което не е желателно да... Тоест, желателно е да се разделим с телефоните и да не си говорим помежду си, да не пречим по никакъв начин на изживяването на останалите хора. Събираме се така ограничен брой хора в магазина, така че да има комфортно пространство за всеки един от участниците и слушаме предварително подбрана музика, която дори не е в DJ микс, а ние ги слушаме парчетата от край до край. Един вид то си е направил една мини церемония. Сещам се да ви питам за колаборациите, които правите, тъй като си спомням, че вие имахте няколко участия на различни места извън магазина. Mm-hmm. Да. Това Records Making the Tour.
Да, общо взето в началото, понеже сега става този месец, става една година де факто, откакто отворихме онлайн магазина, да. А пък физическия магазин 4 месеца, съвсем да, пресен. От ноември. Участвахме в всички издания на София Винил Фест, който се организира на женския пазар. Там всъщност ни беше първото така участие някъде физическо. И след това направихме няколко други участия в Пловдив. Като казваш фестивали, аз бих отбелязал, че ние сме участвали реално на един музикален фестивал всъщност. И това беше фестивал In The Nature миналата година, което беше изключително преживяване и наистина адски много хора, които са точните хора в тази музика насочени, които да оценят всъщност и да обърнат внимание на нас като магазин. Тогава успяхме да се срещнем и намерихме много приятели и така и беше прекрасно. Отделно с това бяхме и в Пловдив сме били, също обърнахме внимание и на винил базарите там, като взехме участие в Капана Фест 2019. Отделно сега последното нещо, на което взехме участие, беше преди седмица в колаборация за първи път, така абсолютно всички магазини, които са насочени към електронната музика и грамофонните плочи, бяхме заедно в Concept Space на Sunday Bunch. И наистина така беше много... Този формат много ни хареса. Да, да, заслужава си да се обърнем внимание на това, защото беше така... Въпросните базари, по които сме ходили, така в голямата си част се продават, продава се друга музика. Да, нали? Може би тясно специализиран. Да, пазара на грамофонни плочи в България в голяма степен е на по-стара музика и на класики, нали? А пък ние се опитвайки се да обърнем внимание така на нещо по-съвременно и на електронното звучание конкретно, в тези базари всъщност срещнахме много готини хора, които така по един или друг начин са обвързани със същата идея, нали, с електронната музика. И затова беше много готино така и специално събитието в Концепт, защото за първи път правим нещо подобно, нали, да се съберат различни търговци, само така насочени към електронната музика. И се надяваме това нещо да посъществува. Беше интересно изживяване и ще е хубаво да се случват по-често такива неща тук. Супер! Много се радвам за което. И може би тук е момента да ви питам за вашите бъдещи планове и музика, която може да чуем от вас, партия, които може да чуем от вас. В най-близко бъдеще нашия план е да отпразнуваме рождения си ден следващата седмица в петък на 28 февруари в Concept Space. Yeah. С участието на Марко Настич и Владислав Рашков. Нека да го повторим пак. 28 февруари. Concept Space. Влади Рашков и Марко Настич. Да, още взето събитията, които правим, нали, ако преди отварянето на магазина възможностите ни бяха ограничени до това да участваме в нещо, което вече е организирано и съществува като формат, вече имаме възможност да инициираме ние такива събития и инстор сесиите, които правим в магазина, са точно това, израз на желанието ни да показваме различна стилово музика и изобщо да се обръща внимание на електронната музика на грамофонни плочи. Така, доста голяма роля изиграха изобщо в това да се запалим по грамофонните плочи Владислав Рашков и Джордж Чиф. И всъщност е много важно за нас, че месеца, в който правим една година, те присъстват в календара ни. Влади Рашков ще пуска, нали, на рождения ни ден. В неделя ще има инстор с Джордж Чиф и с Сатанелс, който също е доста специално събитие за нас. Супер. Да, заповядайте. С най-голямо удоволствие ще го сложим в нашия календар. Вашето малко местенце, когато съм присъствал там, съм виждал доста
било понякога било доста пълно. Какви хора събират вашето място? Как може да пишете вашата публика и вашите клиенти? Ами, будни млади българи. Общо взето от самото отваряне на магазина, физическия магазин, освен хората, които вече ни познаваха онлайн, клиенти и приятели, фенове от нашите появи в различните базари, почти всеки ден срещаме хора, които просто им става интересно, минавайки и виждайки отвън на Тебелата Record Store. Влизат и много чужденци, освен тях влизат и така доста диджеи български и също така чуждестранни от време на време. Това са едни от най-интересните ни всъщност така появи, когато се появи някой диджей, който след около 2 часа има гиг в София. Ще пуска и идва да си купи и си купува плочи, които след 2 часа ги пуска в партито. Да, появяват се както хора, които са колекционери и дигъри още от едно време, нали, което за нас е изключително голяма чест и много се радваме всеки път, когато някой такъв човек дойде при нас в магазина, до млади хора, които са просто заинтересувани, така грабва ги идеята, не познават по никакъв начин, не са имали допир с плоча, с грамофон, но им е интересно, искат да го видят. Така че това е също нещо, което много ни радва. Като цяло се опитваме тази култура да я развиваме по някакъв начин, така че абсолютно всеки е добре дошъл, който, независимо дали е диджей, който е въртял грамофоните плочи от преди да се родим, или някой, който и хал-хабер си няма, що е то. Въпросът е, че това вече е едно местенце, да, в което просто можеш да дойдеш, да се докоснеш от тая музика и наистина да усетиш магията, така както ние сме се запалили, всеки един човек може да го направи. Ще ни се да бъдем такова място и всяка поява на който и да е човек, за нас е радост. Магазинът е отворен към всички. Дори да влезе човек да направи подарък на някой и това да бъде началото на неговата музикална колекция от плочи, така и може да влезе всеки диджей да попълни своята селекция с музика от нас. Разкажете ни малко повече за вашия рожден ден и за партито, което организирате в Концепт. Защо избрахте Марко Настич? Марко Настич за нас лично... Ние сме му големи фенове, първото, което искам да кажем. И за нас той е, и не само за нас, той си е доея на техносцената в Сърбия. Аз лично си го спомням от едно от първите ми партита в София от 2007 година и за мен ще бъде изключително специално от тази гледна точка. Пък и заедно с Влади сме били на парти на Марко Настич в Белград, на което присъстваше и ти. Бастет. Така е. Да, от българска страна BG Support имаме Владислав Рашков, който всеки, който го е слушал, знае колко яка селекция има и колко хубава музика пуска. Така че гарантирано комбинацията за нас е най-важното и най-хубавото като за рождения ден на винил шопа да бъдат двама диджеи, които ще пускат музика на винили, което е рядкост в момента в София като цяло. Не всяка седмица има партита с гост диджей от чужбина, където цялата вечер преминава в винил сет, което според мен ще бъде, прави събитието много специално. Ще се забавляваме много. Тук е мястото, може би, да благодарим на Влади Рашков и на Концепт, защото те са основните така виновници да успеем да случим рождения ни ден, така че благодарим много. Благодарим специално. И да, за нас ще бъде наистина специална вечер и ще се радваме на всеки, който дойде и сподели емоцията с нас. Всеки, който иска да дойде на уникалното парти на Марко Настич с рождения ден на това една година, може да коментира под това видео, като тагне свой приятел, с който той ще участва в нашата томбола и ще дойде на това супер парти. И така, много ви благодарим за участието, момчета. Пожелаваме ви попътен вятър и вярвам, че ще се видим на вашето уникално парти на 28 февруари в Концепт. Благодарим за поканата и ние. Благодарим за поканата и успехи на вас.
Това беше всичко от 11 епизод на Sofia Tonight. Не забравяйте да следите нашата страница в Instagram, sofia.tonight, където ние публикуваме сторите за предстоящи събития в града. И ако някой от вас организира такова събитие или знае за някакво яко, не забравяйте да тагвате Sofia Tonight, за да можем ние да репостваме. Хайде, чао!